Ти кой си, пингвините? О, не знам, Ковалски. Не, редник съм. Ковалски е на вакансия. О, вижте. Само. Така. Муа-ха-ха. Ей, али хора. Ако искате ли да би колен? О, може с... силно слово, да. О, няче. Сам, добре. О, тука. Сразно. Тука да лям. О, това е много голямо. Много странно. Това малко ми е било много голямо. Оле. Оу. Оле. Хайде. Отиваме там. Ето какво? Абе. Ако се отива отзад. Ако... Door. Oh, да. Това е много добре така. Ой. Хай. Хайде. Хай. Гляйте гледката тука. Много готино, дали? Да. Нищо. Добре. Сега всички тук ще се разпадаме. Това е. Вижте. О, гледайте тук. Вижте. Кофа! Кофа! Много. Висна тези. Скуби-дуби-ду! Ей, къде е храната? Защо много? Гледайте ме гледката. О, да. Това, стъпцента ви дам. Гледайте го. О, гад. Това, опичуе, това е. Да. О, гледайте, кофа. Искам да я. Много се напия. Не трябва, да се трябва за пръщо и. Какъв беше проблема? Нищо. Скуилу, ти е ми, защо ми взяли чипса? Зом. О, я чакай, забравих. Крал Джулиан ми открадна чипса. Само тук да не го срещаме скоро, защото той... Той ще ме уби. Той ще ме вземе всичко. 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 Всичко